Сега много добре трябва да проследите следващия разговор, независимо дали сте студенти, ученици или пък сте родители на ученици или студенти, баби или дядовци, няма значение. Така или иначе ще бъдете полезни, ако разберете как по-бързичко и по-лесно могат да се запомнят както уроците в училище, така и ако ви се налага всеки ден да работите с много информация, която трябва да остане в съзнанието ви. В следващите 15 минути ще говорим за едни такива техники, които не знам доколко са ви известни, но ако не са, ще разберете за тях. Веселина Томова е в студиото ни. Тя е преподавател по мнемоника и динамично четене. Добро утро! Добро утро! Какво точно представлява тази наука мнемоника? Мнемониката е наука за подобряване на паметта, най-общо казано. Датира още от древна Гърция и наследява името си от богинята на паметта, Мнемозина, затова и така се казва. Общо заето това са различни техники, които ни помагат да запомним информацията дълготрайно. Не просто да четем и да учим, след това бързичко да забравим, нали? Може да се сещаме и така да са минали месеци, дори години. Много имам нужда от тези знания, защото наистина много често ми се случва да чета нещо интересно и да си казвам, ай, това трябва да го запомня, защото наистина е много добре човек да има такава богата обща култура, да, най-малкото. И естествено, след известно време имаше нещо, обаче как беше точно. Каква е, на първо място, знае ли се каква е, ясно ли е каква е причината да изчезват така бързо една информация от главата? Да, знае се. Нали, най-накратичко можем да разделим типовете памет общо на три. Първата е сензорна. Тя е най-кратичка и има обем от 5 до 9 информационни единици и буквално се забравя след така няколко секунди до 2-3 минути. Примерно, ако сега започнах да ви говоря за числа в поредица, без те да имат никаква връзка помежду си, след няколко минути няма да се сещате почти нищо. След това е краткотрайната или обща работна памет. Тя има така месец-два трайност, като това е паметта, която като учим активираме. И буквално, когато искате нещо да запаметите, нали, го четете, ако не положите усилия с достатъчно много повторения, ми само веднъж го прочетете, така до месец-два ще са останали ключовите моменти, детайлите ще изчезнат, особено ако това не се повтаря в практиката ви. Да. Или не го четете е така честичко подобен тип информация. И вече дълготрайната памет, дълготрайната няма обем. Тя се задържа години, може и, нали, цял живот да остане. Съответно, коя памет ще използвате и къде ще се съхрани информацията, зависи от няколко фактора. Мога да ви разкажа накратко, нали? Краткотрайната памет се активира, когато нямаме достатъчно асоциации относно това, което учим. Или, за да ме разберете по-лесно, дълготрайно се помнят нещата първо, които ни афектират емоционално. Тоест, примерно, някое събитие, което дори преди много години да се е случило, може така ясно да си го спомняте, все едно било вчера, защото ви е по някакъв начин афектирало. Тоест, емоциите са основен ключ за това да помним дълготрайно. Следващото ключе са сензорните ни рецептори. Какво имам предвид? Представете си една ябълка. Може ли сега да възстановите вкуса и каква е на допир, на мирис, на вкус, на вид? Всички тези неща, дори кога за последен път си я хапвахте, нали? А някакво такова екзотична храна, която дори преди години сте опитвали, може ли към момента да се сетите каква е на вкус? Бих могла, да. Да, ако малко се позамислите, ще излезе спомена. А примерно, ако ви попитам и не сте задълбавали в тази тематика, какво е вакуола? Никаква идея нямам. Да, или пък амигдала. Такива термини, които сме учили в училище и то в там 8-ми клас, но не си ги спомняме така лесно. Причината се крие в сензорните рецептори. Или когато мозъкът има възможност да употреби сензорите си, тогава директно прехвърля информацията в дълготрайната памет. Но ако няма тази възможност, както примерно са термините, буквално не можем да ги изядем, нали? Те са само написани и ги виждаме, евентуално чуваме. Това пречи на мозъка да ги прехвърли в дълготрайната памет, поради което остават или в сензорната, или в краткотрайната. И последното ключе са асоциациите или връзките на дълготрайната памет ключето. Ако нямаме асоциации за това, което учим в момента, т.е. нямаме някаква стара база, за която да закрепим новата информация,
не можем да го запомним. Без асоциации не можем да мислим. Или ако ви кажа някакво несвързано изречение на китайски, да речем, не може да го повторите, ако не знаете китайски. И не може да го възпроизведете, не може да го осмислите. Защото много важно да има асоциации. Или ако липсват достатъчно на брой активирани сензорни рецептори, 3+, т.е. да го слушам, да виждам примерно текста и да си го запиша, да речем, защото много хора обичат да пишат лекциите си, по този начин не мога да таргетирам дълготрайната памет. Ако само, примерно, си слушам така някаква информация, че тече, ще забравя много бързичко. Ако по това, което уча, не ме афектира емоционално или за мен то не е важно, или го уча на сила просто защото трябва, не осъзнавам смисъла, отново трябва много повече усилия да положа. Примерно, ако ми е интересно, ще мога да чета дълго време и да съм концентриран дълго време. Добре, в този случай как можем да излъжем себе си или как можем да излъжем едни деца, които ходят на училище, които със сигурност не учат с най-огромното желание на света, но те трябва да усвоят някакъв материал, защото ги изпитват след това. Да. И им е безумно неинтересно това, което се случва в учебника. Има как, нали, това са мнемотехниките. Те буквално излъгват мозъка да прехвърли информацията в дълготрайната памет. Или за да могат децата, докато четат, да запомнят това, което прочитат, трябва да визуализират. Или буквално, докато четат, да речем урок по география, да пробват да си представят нещата, които пише в текста. Или ако там са описани различните ресурси на държавата и са изброени, примерно, дърводобив, металообработване и така нататък. Буквално да фокусират съзнанието си върху съответното място, след много виждат на тласа, да си представят, че буквално слизат там до тази държава и всичко, което е изброено в текста от урока, да го виждат като предмети там. Защо това е добре? Защото когато, примерно, сте били в някоя държава и сте наблюдавали какво се случва там, какви са хората, с кой сте били, тези неща много лесно може да ги възстановите. Обаче, когато са изследвали хора, които е трябвало да си спомнят, изследвали са ги с електроди, т.е. виждало се коя зона на мозъка светва. И те трябвало да си спомнят къде са били преди известно време. Светва една зона. На втори етап са ги помолили да си представят, че нещо са правили, да си го измислят. И светва същата зона. Което ни говори, че ние ако буквално си визуализираме, че сме в държавата и виждаме тези елементи от географията написаните, то бихме могли да възстановим информацията, все едно сме били там. Все едно сме я наблюдавали, защото мозъка го активира визуалния анализатор и при двата случая. Тоест, по този начин може да го запомнят лесно. Визуалното учене е ключето. За какво друго е полезна тази наука, мнемоника, освен че можем да я приложим, когато учим? Ами, винаги, когато искаме да запаметим нещо, можем да използваме тези техники, мнемотехниките. Те създават изкуствени асоциации. Тоест, примерно, ако искате да запомните поредица от числа, числа се помнят много трудно. Защо се помнят много трудно? Защото са абстрактни единици, те нямат образ и нищо не ни говорят. Много често нямат никаква стойност, просто някакви числа. Поради което и мозъка веднага активира сензорната памет и до там. След това се изтриват и забравят. Или за да може да запаметите числа в поредица, трябва да ги асоциирате с някакъв образ. Мога да ви дам пример, ако искате. Примерно, ако трябва да запомним следните числа, 18, първото. Обикновено хората свързват 18 с пълнолетие, нали? Да. Може ли сега да си представите като образ един буквално рожден ден на 18 години? Може вашия да визуализирате или някой познат, който е на тази възраст, да речем. Да. Следващото число е 25. 25 го свързваме с Коледа. 25 декември. Може ли си представите една коледна обстановка? Да. 31, малко по-късничко на Нова година. Да, нали? Ако числото ни е 6, може ли да си представим, че в един бележник, примерно наше, като сме били ученици, пише отличен 6, като образ отново да го имаме. След това, ако числото ни, да речем, е 40, може да го свържим с това, че той не се празнува.
40-тия рожден да, ден. Да, не се празнува. Следователно, една задраскана торта като картинка да ни се появи във въображението. Така, и следващото число, да речем, че е 8. 8 е символът на безкрайността. Може да го видим буквално, все едно е изрисуван някъде. И така нататък. Тоест, по този начин, намирайки образ на числата, които трябва да запамтят, дали ще телефонен номер или дати по история, няма никакво значение. Просто от всяко едно от числата трябва да намери някакъв смисъл и някакъв образ в вашето въображение, оттам го възстановявате. А колко време е необходимо, за да се освоят тези техники на мнемониката? Защото много хора казват, например, аз имам фотографска памет, визуална памет и наистина на мен също ми е по-лесно, когато видя, специално за числа, когато говорим, когато ги видя изписани и след това съзнанието ми ги възпроизвежда малко по-лесно, отколкото само ако съм ги чула. Разбира се. Колко време ни трябва да освоим всички тези методи, за да можем да ги използваме свободно? За освояването на методите индивидуално е общо взето от кап. Ако човек се запознае с техниките, което става в рамките на около 20-30 учебни часа са достатъчни, за да могат да хванат основата и след това се тренират така от време на време в последствие. Те в един момент стават като автоматичен отговор, стават като навик. Тоест да асоциирам, буквално трябва да се асоциира и визуализира всичко, което има нужда да се запомни и оттам нататък то вече се прехвърля към дълготрайната памет. Значи основните неща, които трябва да знаем е, че за да помним, за да запомним нещо по-дълго време или трябва да го асоциираме с нещо от това, което вече имаме като стара база. Да, като стара база и да активираме сензорите си, така че да сме го пипнали, усетили. Във въображението, да. Да. Общо взето, това са основните ключета и да, това са различните техники, усвояват се, всеки може да ги усвои. Няма човек, който да, ако иска да ги приложи съответно, да не може да ги усвои. Как можем да кажем на нашите зрители, кога и къде могат да се срещнат с вас, да разберат по-подробно за тези техники на мнемониката? Ами, ще се проведе на безплатна презентация на 16-ти, сега в петък, от 19 часа, в офисът на Beehive, който се намира на генерал Колев номер 54, който желая има възможност, би могъл да ги посети, за да разбере повече подробности за тях. Ще се дадат примери как се запомнят графична информация, терминология, по-подробно ще си говорим за числата. И така, ще ги улесним в това. Веселина Томова, уважаеми зрители, има няколко ключета, които е готова да сподели с вас за това как да запомняте по-дълготрайно нещата, които стигат до вас като информация, независимо дали са ви необходими в работата, в училище, в университета или просто като една полезна информация, която искате да имате за себе си, за да има какво да разказвате на хората около вас и да имате теми за коментар. Благодаря много за този разговор. Пожелавам успех, както на срещите ви с всички, които искат да станат по-добре помнещи, така и през цялата 2015 година. Благодаря и на вас!